Най-големият брой новозаразени и починали от началото на COVID-пандемията. Травма спря участието на българския ансамбъл по художествена гимнастика на световното първенство в Япония. Сагата с кораба край Камен бряг приключи. Снощи Верасо беше изтеглен във Варненския залив. Това са обедните новини на БНТ във вторник. Добър ден! Рекордно високи данни за заразени и починали за денонощие от началото на пандемията. Новите случаи са над 5800. Какво се случва с капацитета на леглата в болниците и още за тревожната статистика ще разберем сега от Майя Димитрова. Здравейте! Рекорден брой починали от COVID за последното денонощие. 243 души. 234 от тях не са били вакцинирани. 1 декември миналата година беше досега най-черния ден с 221 души загубили живота си. Почти 6000 заразени в последното денонощие отбелязваме днес. 5863 души. Това показват данните на единия информационен портал. Това също е рекорд за страната ни. До сега най-висок брой имаше на 31 март 5176 заразени. Данните показват, че в столицата днес също регистрираме рекорд най-висок брой заразени за едно денонощие 1735 души. Ноември миналата година, когато линейките обикаляха болниците и се чакаше с часове, най-високият брой беше 1619 души. Болниците са изключително натоварени и все по-трудно става да се намери свободно легло. Над 7100 вече са хората, които се нуждаят от болнично лечение. Тепърва ще се почувства обаче ръстът от последните две седмици. Само през октомври установените носители на вируса са над 75 000 души. На този фон Здравното и Образователното министерство се подготвят за връщането на най-малките ученици в час. Но да чуем повече в репортажа на Татяна Йорданова. 13 милиона лева за тестовете за децата от 1 до 4 клас вече са осигурени. Тестове без бъркане в носа ще бъдат закупени и дадени на училищата още следващата седмица. Мисли се и за още един тип тест. Другия тип тест от типа четка, в който си бъркат децата в устата, там могат да се оправи и учителя без никаква друга помощ. Каквито и да са тестовете, закупеното количество ще стигне само за следващият месец. Ако потръгнат нещата добре, ако видим, че родителите разбират, че това е правилният начин, ще продължим нататък с 5 и 7 клас. Именно заради притесненията сред родителите, образователният министър разясни, че в тестовете няма нищо задължително. Изборът е или децата са в училище и се тестват, или са вкъщи. Ние ще дадем този избор на родителите, нека да го направят. В цялата страна има около 4% деца, които ще могат да ходят на училище без да бъдат тествани. Децата, които са преболедували със съответния документ и децата, които са вакцинирани, те няма да бъдат тествани. Причината за това е и в мнението на имунолозите, че по-голямата част от вакцинираните изобщо не заразяват, дори самите те да са заразени. Теоретично хората, които са вакцинирани, имат по-малък вирусен товар, би трябвало да заразят по-малко хора. Сред по-малките деца обаче няма вакцинирани, защото ваксините все още са позволени за над 12 годишни. Така че от другата седмица децата от 1 до 4 клас ще прекарат началото на първия час в тестване. С това ще се занимават учителите. Са тестове, които могат да бъдат направени без здравни власти. На въпросът кога по-големите ученици ще имат същата възможност, образователният министър отговори не конкретно, но оптимистично. Следващите седмици. Масови проверки за зелени сертификати в Бургас. От рано сутринта екипи на полицията, РЗИ и Агенцията по храните инспектират заведения и търговски обекти. Наш екип тръгна с проверяващите. Имаше ли нарушения? Вижте в следващия репортаж. Първа спирка на инспекторите бе този фитнес в центъра на Бургас. Служителят имаше зелен сертификат. Въпреки ранния час не липсваха посетители.
Имате един посетител в момента. Да. Видно. Той е с какъв документ е? И той е с зелен сертификат. Да. Ще ми го покажи. Аз показах сертификата и жената му провери, понеже аз съм, може би, 6 месеца ходя тук и се знаем. И понеже имената ми знаете, и провери имената на сертификата и ме пуснаха. По време на проверката не се констатираха нарушения. Персоналът и спортуващото лице бяха с необходимите зелени сертификати. Проверяваме заедно с инспекторите случайно заведение по пешеходната алея. Персоналът не е вакциниран, но има сертификат за COVID-тест. Друго кое трябва да видите? Окей. През два дена се правим тестове. Но не сме съгласни с това, но следваме закона. Това е. Мислите и да се вакцинират? Не, категорично. Някои от клиентите в заведението обаче не са били проверени за наличието на сертификат. Често идваме тук, не сме проверявани. А днес? Днес не, току-що сядаме. Преди 10 минути, 15. Никой не ви е проверил? Не. Инспекторите проверяват и за наличието на дезинфектанти. Влизаме в търговски център в Бургас. Клиентите са вакцинирани. И не разбирам те, които не са вакцинирани, как се чувстват. Провериха ли ви на входа преди, да влезе? Да. При проверките вчера и днес в Бургас не са констатирани нарушения на здравните мерки. А в този момент пред Министерството на туризма се провежда протест на туроператори и агенти под надслов с обещание не се живее. Протестът е заради заповедта на здравния министър от миналата седмица, която ограничава дейността им, без дори да получават помощ от държавата. Какви са исканията на туроператорите? Сега ще разберем от Карина Караниотова. Здравей, Кари! Добър ден, казвам от протеста на туристическия бранш. Те казват, че става дума за 83% спад в оборотите им за последната година и половина и настояват за спешна финансова помощ от държавата, иначе в противен случай, цитирам, са обречени на бавна смърт. От бранша обясниха, че помощта от 70 милиона за сектора е гласувана още при актуализацията на бюджета, но тя все още не може да достигне до тях. За колко средства става дума в момента? Първо, това са 30 милиона, които вече са задвижени, плюс още 6 милиона за клиенти, на които имат да се връщат пари, плюс още договорени 5 милиона и 200 хиляди лева, които трябва да се разпределят за ликвидност. Това прави общо 41 милиона, които те искат спешно до нова година да бъдат разпределени по програмите за подпомагане на бранша. В противен случай ги грозят фалити. Чуйте сега и още подробности. Основното искане на днешния протест е светкавично разпределение на гласуваната от Народното събрание за туроператори, турагенти и защо за туристическия бизнес помощ от 70 милиона лева, плюс 5 милиона и 200 хиляди, които са останали от туроператорската програма за връщане на пари на клиенти, неразпределени. Тоест, получава се една доста сериозна сума, за която ние настояваме, която беше гласувана от Народното събрание, последното Народно събрание, с актуализацията на държавния бюджет и която ние настояваме да ни бъде разпределена много бързо, казвам светкавично, защото повече няма време да се чака. Най-сигурният начин е да изчакаме следващото Народно събрание, да се направи законова промяна в текста и съответно тогава да се предприемат отварянето на тия програми, но тук имаме проблем с временната рамка, която изтича на 31 декември и която означава, че тя просто няма да се удължи или поне за момента имаме индикация само като желание такова към Европейската общност, но нямаме фактическо удължаване на самата рамка. Всъщност от бранша са в постоянен контакт с Министерството на туризма. Дори в момента тук на протеста слезе заместник министър Ирена Георгиева и увери, че вече за тези средства е внесена нотификация към Европейската комисия и още следващата седмица ще могат да имат всички документи за разпределяне на тези средства и част от протестиращите в момента са горе на среща при министър Балтова за уточняване. Карина Караниотова, благодарим за информацията. Ще бъдат отпуснати допълнителните средства за ресторантьорите, туроператорите и хотелиерите, заяви и служебният министър на икономиката Даниела Везиева в денят започва на БНТ. Тя не се съгласи с искането на бранша зеления сертификат да отпадне за работещите в заведенията с аргумента им, че той не е задължителен за държавната администрация.
В актуализацията на бюджета до края на тази година има заложени 70 милиона за ресторантьори, хотелиери и туроператори. Е въпрос на време Министерството на туризма да обяви начина, по който те ще бъдат изразходвани, заяви Даниела Везиева. Така че допълнителни средства за ресторантьорството и за туристическия бранш въобще има и те ще го получат. Освен това, ние през оперативната програма додадохме още 166 с последните 60 милиона, част от които в наддоговарянето първото са точно за този бранш. И те са за оборотни средства, които могат да използват за всичко, което им е необходимо към този момент. Везиева не се съгласи с искането на ресторантьорите, техните служители да се третират като държавните и да не им се иска зелен сертификат за работа. Държавната администрация има съвсем различен режим на работа. Нали, ние спазваме стриктно заповедта. Има отдалечено присъствие, има онлайн срещи, има възможност, които не те задължават да си на работното си място. Тя посочи, че въпреки кризата, инвестициите през капиталови активи са 18% от брутния вътрешен продукт и нарастват. Ние имаме 700 милиона нарастване. Не можем да кажем, че инвестициите падат. 26 проекта сме сертифицирали от началото на годината за 1 142 милиона. Везиева добави, че на държавата е нужна работеща икономика, за да бъде овладяна инфлацията, която в момента е 3%, но при нов локдаун ще се задълбочи. Най-после сагата с заседналия край камен бряг кораб приключи. Верасо беше изтеглен към Варненския залив. Акцията снощи продължи 10 часа. Повече за операцията сега ще разберем от Деян Михайлов. Здравей! Добър ден! Очакваше се корабът Верасо да пристигне във Варна едва след 18 часа, но той подобри всички рекорди благодарение на трите влекача, които го изтеглиха от Яйлата и го довлачиха до Варна. Той измина повече от 60 км и го направи за около 10 часа. В момента корабът Верасо се намира на един от доковете в кореборемонтния завод, можете да видите тук, и очаква своята съдба, но от тук нататък най-вероятно тази съдба ще се решава с методите на правото, защото основното е свършено, а именно да бъде спасен кораба и да не бъдат дадени жертви. Искам само да припомня, че според една от чуждите спасителни фирми, най-рано този кораб можеше да бъде изтеглен през пролетта. Но какво се случи с спасителната операция, нека да видим в репортажа на Петър Дойкински и операторите Александър Георгиев и Георги Христов. Сложната операция по изтеглянето на кораба Верасо от Кличините край Камен бряг се подготвяше няколко дни. Преди плавателният съд да бъде освободен от скалите, водолази направиха пореден оглед на корпуса и допълнително го укрепиха. Разтоварени бяха последните 700 кубически метра втечнен азотен тор, източена беше и водата от машинното отделение. Около 23 часа в акваторията на резервата Яйлата пристигнаха три влекача. Минути след полунощ започна и изтеглянето на кораба по предварително избрана траектория. Тя отчасти повтаря пътя, по който Верасо е заседнал в скалите. 16 минути след полунощ влекачът Кастор изведе кораба от Пличините и започна провлачването му до пристанището във Варна. Преходът продължи повече от 10 часа. Цялата операция по разтоварването и изтеглянето на кораба се проведе по предварително изготвен план. Участниците в акцията се надпреварваха с времето, тъй като тази вечер се очаква засилване на вятъра и вълнението на морето. В разтоварването и изтеглянето на Верасо участваха специалисти от морска администрация, военноморските сили и частни фирми. Козирка на жилищен блок се срути и рани човек. Небрежност при извършване на ремонт е най-вероятната причина за падането на козирката над входа на блок в столичния квартал Сухата река. Пострадал е домоуправителят, който е настанен за лечение в Пирогов и е без опасност за живота. В понеделник вечерта хората от блок 18 в столичния квартал Сухата река чуват силен тътен, след което виждат как козирката на входа им е срутена. Под почата остава затиснат домоуправителят на входа. Забелязах как зловещо се срути цялата плоча. Зловещо. Този майстора успя да се отскубне, приплъзна се, а другия човек беше потрупан. Беше в съзнание, когато изкарвахме, разчистихме да го освободим. Той дълго време е в това състояние в хода. Не знам, и имаше едно момче там, работеше нещо. Какво работеше, не знам. Има ли виновен според вас? Ми, какво да ви кажа? Аз предполагам, че повечето хора са виновни. В смисъл, живущите най-вече. Не бих казал, че има винове. Ако не са били тръгнали да се правят тези дейности, може би нямаше да се срути. Да се случи, да.
Може би не са взети достатъчно предпазни мерки. По инициатива на етажната собственост е взето решение за спешен ремонт на входа заради теч от козирката. Но според някои от собствениците на жилищата в блока, в вечерта на инцидента е имало груба грешка от страна на майстора. По всяка вероятност до инцидента се стига след като майсторът, нает за ремонтните дейности, не е бил поставил металната града, която да подпира срутилата се плоча. Малко след 9 часа тази сутрин екипи на дирекция аварийна помощ и превенция към столичната община започнаха да разчистват и обезопасяват мястото на инцидента. Немарливост от страна на изпълнители-строители. Имаме толкова немарливи изпълнения, че просто пак малкият дявол, че имаме един пострадал с кръка, може да стане по-голяма трагедия, защото има от трима човек. И другото безобразно нещо е, когато се извършат строително-монтажни работи на козирки, отдолу да сложиме хора, което е немислимо и недопустимо. В хода на 14-етажната сграда живеят над 50 семейства. Темите от света. Турският президент Реджеп Ердоган се отказа от намерението си да експулсира посланиците на 10 западни държави. Ердоган заяви, че западните дипломати са направили крачка назад, след като Съединените щати и другите дипломатически мисии заявиха, че ще се придържат към дипломатическата конвенция за ненамеса във вътрешните работи на страната домакин. Ердоган поиска посланиците да бъдат обявени за персона нон грата заради призива им за освобождаването на турския активист Осман Кавала, който от 4 години е в затвора без присъда. След предотвратяването на дипломатическата криза, говорителят на Държавния департамент Нед Прайс заяви, че Вашингтон ще продължи диалога с Анкара, за да бъдат преодолени разногласията. Европейската агенция по лекарствата одобри поставянето на подсилваща трета доза от ваксината Модерна. Заключението на регулатора е, че подсилващите дози могат да бъдат поставени на лица над 18 години, най-малко 6 месеца след втората доза. Това е втората ваксина, получила одобрение, след като по-рано този месец европейските здравни власти дадоха зелена светлина и за подсилваща доза на Pfizer. Европейската агенция по лекарствата препоръча третите дози за хора с отслабнала имунна система. Страните членки бяха оставени да решават сами дали останалите граждани трябва да получат подсилваща доза. Съединените щати отварят границите си за вакцинирани чужденци, включително от Европа. Вашингтон смекчава ограниченията за първи път от началото на пандемията. На този фон в Нью-Йорк се проведе протест срещу ваксините, организиран от служителите в градските власти. От 8 ноември Съединените щати отварят въздушното си пространство за чуждестранни полети при условие, че пасажирите са вакцинирани срещу COVID-19. Ограниченията бяха въведени от Доналд Тръмп в началото на миналата година и продължени от Джо Байден, за да се спре разпространението на новия коронавирус. След вдигането на ограниченията, пътниците ще бъдат проверявани за вакцинационния им статус преди качването на борда на самолета. Изискването не се отнася за децата под 18 годишна възраст и за хора с медицински проблеми. Същевременно в Съединените щати расте недоволството срещу задължителната вакцинация. В Нью-Йорк протестираха хиляди служители на градските власти, предимно пожарникари. С заповед на кмета от петък, около 160 хиляди общински служители трябва да докажат, че са с поне една доза вакцина или да излязат в неплатен отпуск. Те не си спомнят, че когато всичко започна преди година и половина, ние работехме на първа линия. Около 60% от пожарникарите в Нью-Йорк са вакцинирани, 71% от полицаите и близо 60% от здравните работници. Вице-президентът на Социалистическа република Виетнам, госпожа Во Ти Ан Суан, е на официално посещение в България по покана на българската й колега Илияна Йотова. По време на церемонията по посрещането гостът се поклони и положи венец пред паметника на незнайния войн. При посещението си вице-президентът на Социалистическа република Виетнам ще разговаря освен с колегата си Илияна Йотова и с държавния глава Румен Радев. Предстоят и пленарни разговори между делегациите на България и Виетнам. В програмата на Во Ти Ан Суан са включени срещи с служебния министър-председател Стефан Янев и членове на кабинета, както и с представители на бизнеса. Контузия спря участието на ансамбъла ни по художествена гимнастика на световното първенство в Япония.
Вчера ансамбълът ни е провел две тренировки, но след втората Лаура Траац получава много силна и остра болка, написаха на официалната си страница от федерацията. След консултация с лекаря на отбора става ясно, че травмата е сериозна и продължаването на момичетата в първенството е невъзможно. Всички момичета съжаляват, но здравето е над всичко и това е единственото правилно решение в този момент, казват още от федерацията по художествена гимнастика. Нека да чуем и Илияна Раева. Получила е тежка травма. Тя не е получила, тя силно се обострила, тя имаше травма. Две години, но не е имала никакъв проблем с това нещо. Въобще не е имала проблем, сега и се обострила много. И докторът е категоричен, че не трябва да играе. Неща, какво да правим? Сега трябва... Здравето на момичетата ни е най-важно. Тоест, травмата на Лаура се е появила сега на японска земя, се е обострила. Да, там вчера след втората тренировка. Днес е Димитров ден. Православната църква почита паметта на светеца покровител на Солун. Във Велико Търново отбелязват и 836 години от въстанието на братята Асен и Петър, което избухва от църквата, построена в чест на светеца, което бележи и началото на Втората българска държава. Мирела Дончева сега ще ни даде подробности за честванията. Здравей! Добър ден и честит празник! Димитров ден е един от най-големите празници за Велико Търново по традиция. Честванията тук започнаха с тържествена света литургия в храма Успение на Пресвета Богородица. След това литийношествие, водено от иконата на светеца, премина по Владишкият мост, емблематичния Владишки мост, и достигна до тук храма Свети Димитър, който е музей и винаги отваря врати на този празник. Заради противоепидемичните мерки и усложнената обстановка, тази година миряните не бяха допускани в църквата, а можеха да запалят свещичка за здраве тук в двора на храма, където беше изнесена и иконата на Свети Димитър. Именно тук, преди 836 години, избухва въстанието на братята Боляри Петър и Асен, с което е поставено началото на Втората българска държава. Честит празник на всички именици, както и на строителите, които днес също отбелязват своя професионален празник. Честит празник, да, Мирела Дончева, благодарим за информацията. А японската принцеса Мако се омъжи, отказвайки се от всичко в името на любовта. Принцесата губи титлата си и се отказва от бляскава сватба. Мако ще последва съпруга си в Съединените щати, заради което двамата бяха наречени японските Меган и Хари. След години скандали и отлагане, принцеса Мако се омъжи за своя състудент Кейко Муро. Избранникът и не е с благородническо потекло и затова принцесата губи титлата си. Тя се отказа и от над 1 милион долара, които и се полагат при напускане на императорското семейство. Мако и Кейко Муро обявиха годежа си през 2017, но сватбата беше отложена заради таблоиден скандал, в който попадна семейство Комуро. Заради силния медиен интерес, принцесата получи посттравматично стресово разстройство, а годеникът и замина за Съединените щати. Днес бракът им вече е факт, без бляскава сватбена церемония и празненства. След подписването двамата за кратко се срещнаха с журналисти. В Токио имаше протест срещу брака на Мако. Въпреки негативното медийно отразяване, много японци подкрепят решението на двойката. Не разбирам тези, които са против брака, и искрено пожелавам на Мако да бъде щастлива. Младото семейство ще живее в Нью-Йорк, където Кейко Муро работи като адвокат. За сега не е ясно дали племенницата на император Нарухито също ще започне работа. Мако, която в събота навърши 30 години, е учила изкуство и културно наследство. Заради напускането на императорското семейство и преместването в Съединените щати, двойката си спечели прозвището Меган и Хари от Япония. В предаването Светът и ние по БНТ днес от 16.40 ще научите повече и за японската космическа програма. А още акценти може да следите на нашия сайт bntnews.bg. Хубав и успешен следобед!